Учи дядо своите внуци, плодове и зеленчуци, да си хапват до насита, щом им дойде апетита. Често той салати прави, за децата да са здрави. Реже моркови, домати и различни зарзавати. Щом им се прииска сладко, щедро ги дарява дядко, с круши, ябълки, смокини, сочни пъпеши и дини. Нека знаят си децата, много важна е храната. Витаминки щом ядат, здрави, силни ще растат.